Добър ден, уважаеми пчелари! Днес е 28 октомври, всъщност ноември 2024 година. В момента създаваме поредния български пчелин. Тези млади ентусиасти се връщат от Англия и решават, че тук след време ще бъде техният пчелин. Но забележете как действат. Първо създават условията за пчеличките. Това е градина от 18 декара. Днес приключихме засаждането на 300 еводии, дървото на пчеларя, или едно от най-медоносните дървета. След 4 години се очаква тези дръвчета да започнат да цъфтят и тогава вече ще позиционират своя пчелин. В този район забележете голи кърища, няма горички. Там долу има някакви овощни градинки, които ще са добре за пчеличките, но те решават, че тук ще има градина с бадеми, също ще има в тази градина. Доста билки ще насъдят там на хълма. Моите поздравления за такива млади хора, които първо създават условия за пчелите и тогава ще създадат пчелин. След 4 години тук ще има и пчелички. Това е в землището на село Съдиево, Айтос. Първо облагородяваме района и след това позиционираме пчелички. Поздрави! Всички да бъдат позитивни, да създават, да творят и България да просъществува, да продължава да се развива. Всичко добро от нас. До нови срещи!